Казвам се Йоана, дъщеря съм на Елена. За първи път се сблъсках с диагнозата хронична лимфоцитна левкемия през 2010, когато мама беше диагностицирана с болестта. Спомням си колко разстроена и притеснена бях за нея. За мен новината значеше смъртна присъда за майка ми. Но вместо аз да я успокоявам, тя започна да ме успокоява и да ми дава кураж. Спомням си как заяви, че тя няма да се предава и че за нея животът тепърва започва. Такъв ефект имаше върху хората. Винаги гледаше да те накара да се усмихнеш, да те окуражи, да ти повдигне малко духа. От баба знам, че такъв ефект е имала и върху пациентите в отделенията, в които е лежала. Винаги им е давала кураж и им е повдигала духа с нейното чувство за хумор. Понякога ми липсва мама. Липсва ми нейната жажа за живот, нейната топлота, нейното чувство за хумор. Но искам така да си я спомням, усмихната и щастлива, независимо от трудностите, през които преминахме. Всеки човек иска да остави следа след себе си. Мама остави пътека за всеки един доброволец. Докато аз съм жива, винаги една част от нея ще бъде жива и с мен. Нося я в душата си. Казвам се Пиринка Петрова и имам честта и удоволствието да бъда основател и председател на Българско сдружение Лимфом. През тези почти 20 години съдбата ме срещна с много хора. Има хора, които минават през живота ни незабележимо и дори не си спомняме за тях. Но има и такива, които оставят дълбока следа и не можем да ги забравим. В тях е силата, волята, любовта. Като Елена. Невероятен боец, безгранична душа и огромно сърце, тя не само достойно успяваше да се бори години наред с коварната болест, но научи и толкова други да го правят. Огромна духовна сила, побрана в крехко тяло. Сигурна съм, че у всеки от нас има останало нещо от тази сила. Сигурна съм, че всеки от нас е научил нещо от усмивката й, прозираща дори през болничната маска, от ентусиазма, с който тя се включваше в международните форуми като наш представител и във всички инициативи на Българско сдружение Лимфом като неуморен доброволец. Но най-вече от сърдечното отношение към всеки потърсил съвета и помощта й. Не е нужно да имаш голямо богатство, за да помагаш. Нужно е ти да си голям, като Елена. Здравейте, казвам се Иван, на 35 години. През 2020 година бях диагностициран с лимфом на Ходжкин, 4-ти Б стадий. Днес съм тук, защото не се предадох, не сведох глава пред трудната болест. Напротив, аз по-скоро и казах, ти знаеш с кого се захващаш. И ето ме тук днес, по-силен от вчера, с по-голямо сърце, готов да помогна на всеки, който се нуждае от съвет,
от помощ от каквото и да било, борейки се с тази трудна болест. Днес съм тук, за да направя някой от вас по-силен, да му вдъхна кураж, да му кажа, че надежда винаги има. Днес съм тук. Аз съм Ивета, съпругата на Иван, и съм днес тук, защото искам да продължа да го подкрепям. Да, не съм пациент, но понякога това е още по-трудно да стоиш и да гледаш как любимите ти хора страдат. Днес сме тук по-силни от всякога и преборили болестта. И ще продължаваме да се борим с всичко, което живота ни предлага. До всички пациенти и техните близки искам да ви кажа, че не сте сами. Казвам се Мартин Стефанов и през 2022 година бях диагностициран с лимфом на Ходжкин. Искам да знаете, че диагнозата не е смъртна присъда. Тя е просто един труден за нас момент, през който трябва да преминем всички. И смятам, че това е нещото, което когато се случи с нас и знаем диагнозата си, ние трябва да станем още по-силни, събрани, за да може по-лесно, по-спокойно, по-смислено да преминем през тази трудност, наречена рак. Все още съм тук и все още съм добре и все още продължавам живота си по най-добрия възможен начин. А рака просто беше една част от моя живот и нищо повече. Ние сме тук, за да ви покажем, че и ние сме преживяли и преодоляли този момент. Все още сме тук, все още сме весели, все още сме сдружени с цялото си сърце и с голямото си спокойствие да го преодолеете, да го преминете. Аз съм Петя и съм на 43 години. Съдба или не, точно на тази дата, преди 2 години, бях диагностицирана с не-Ходжкинов лимфом. Някои лекари се отказаха от мен, други ме прегърнаха и ме лекуваха. Истината е, че не бих се справила, ако ги нямаше моите нови приятели от Сдружението за лимфома. Това, което мога да кажа е, живота е прекрасен. 9 месеца след своята терапия, аз промених хранителните си навици, започнах духовни практики, стараех се наистина да приема моята болест като едно изцеление на духовно ниво. Благодарна съм на Вселената за всички, които ми помагаха по този път. Благодарна съм и на себе си, че видях това не като пропаст, а като възможност да скоча по-високо. Защо помагам на другите? Това е нещо, което идва от сърцето ми. Няма как да се изкопира, няма как да се види от някой друг. Помагам, защото на мен помогнаха много. Това е.
Една лястовичка пролет не прави, е казал народът. И животът, и историята са ни убедили, че е така. Един пример от българската история, който всички знаем. Как е могъл обикновеният монах Паисий, не разполагащ с никакви средства, да разпространи своята история славено-българска? За няколко десетки години множество преписи на неговата книжка се появяват и достигат до българите, населяващи по това време обширна територия, от Дунав до Солун, от Черно море, от Ватохрид. Как? Защото не е бил сам. Защото е запалвал за делото си други, които са предавали факела на трети и четвърти, а те още по-натам. Всяко дело е така. Затова сърцето ми трепва всеки път, когато чуя някой току-що преборил болестта или дори още на лечение, да каже: вие ми помогнахте, искам и аз да помагам на другите. С какво мога да бъда полезен? Уверявам ви, винаги има с какво. И това, което понякога изглежда малко, често се оказва много голямо. си този път, или бяла е твоята душа на излитане, и сърцето ти бяло ли е гарване, и сълзи от очите ти сливат ли се с вятъра.